Тук имаме още много, не, не са много, но има и други неща, но преди всичко да поканя другите двама художника, художнички, както по-коректно се казва, не знам, нашите приятелки художници. Ани Тонова, заповядай, Ани, и Николина Богданова, заповядай, Ники. Така, вчера ти малко каза, но днеска вече и двете сте тук. Този своеобразен, пореден, може би не дуел, но дует, или какво? Или дуел от дует? Дует. Добре, дует. Така, което се нарича облаци и снещо. Облаци с нещо. Малко като ракия с мезе или мент с фунстика. Добре, ми, може би ти, понеже вчера говори, днеска Ани го ти каже. Извинявайте, здравейте. Понеже така ние имаме доста сериозни разговори за изкуство, решихме да тези разговори да ги превърнем в теми на наши разработки. И по този начин достигнахме до тази тема с облаците чрез разговори. И мислим да разработим още неща на тема облаци, но този път са облаци с нещо, защото ние искаме да работим в този флуид за известно време. Тоест ще продължите да работите върху облаци? Да, ще продължим върху облаци, защото тези облаци имат много измерения. Те могат да бъдат материални, те могат да бъдат съвсем да носят небесни субстанция в себе си някаква духовна. Така ние имаме разговори на тази тема, така че... И нещото е по-различно при вас, знаете, при Ники е така малко към, не знам, сюрреално ви е. А при тебе нещото е фар и другото нещо какво е? Ми, хартиен корът е. А, да, хартиен. Да. Може би не трябваше да издаваме. Тай е един, може да се каже, че е някакъв герой, но да, има някакъв сюрреалистичен елемент в разработките, защото тези реалности небесните са така, както материални, така и духовни. Да. Така че търсиме нещо духовно, но то ще излезе в процеса също така. Има сега малко артефакти, но в този процес ще намерим и други. Много... Надявам се. Да, ние също. Много е радостно, когато имахте диалог, който от вербален става арт диалог. При театралите мисля, че по-трудно се получава така. Да седнеш някой. Ама... Да. И малко пънк така подхождаме към темата с протеста целия, който може да има вътре. Ами, търсим тема и примерно облаци и търсейки как да е точно да измислим името, подхвърляме някакви идеи, всъщност с нещо много ми хареса, защото стои много абстрактно. Да, защото главната тема са ни облаците, а нещото е допълнение просто. То не е търсено, но каквото излезе, каквото довеят облаците. Каквото довеят облаците. Нямате някакъв краен формат предвид, приема ще нарисуваме са по 10 години. Извинявайте, имахме по две, бяхме си решили от самото начало. По две, начало. Но ще продължите. Да. Добре. По две за фестивал. Да. Ами, може да направим такова предизвикателство, примерно. Да, здравство, примерно. Стрия по-стрим. Облаци с друго. Облаци с нещо 10 за един ден, което ще бъде... А, това е интересно, да. Да. Явно се обича такива... Предизвикателство. Състезателни такива елементи. Което ще стане скоро. Надявам се, че няма да ни стресне ситуацията, колкото и сме така предпазливи, но да продължаваме да творим и значи очакваме от вас. Аплодисменти! Следва някой друг да представя? Не.
Значи, ето ми тримата художника, може да ги разпитвате, да ги подготвяте, смисъл. Ще продължим след 10 минути с концерта.